Здравейте! Казвам се Константин, на 24 години, от София. Не търсих естетична промяна в моята усмивка, а решение на здравословен проблем с зъбите ми. Изпитвах силни болки и дискомфорт при приемане на определени храни и напитки. За щастие успяхме да оправим и двата проблема по време на цялостното ми лечение във Видидент. Още при първото ми идване тук имах консултация с доктор Джонева, след която станах повече от очарован и директно изготвихме план за действие. Преди да започне каквото и да е ортодонтско лечение, се фокусирахме върху оправянето на вече съществуващите проблеми, като кариеси, чувствителност, изменение на емайла и други. След като цялостното състояние на зъбите ми беше подобрено, започнахме подготовка за лечение с Invisalign, като сканиране на захапка, подготвяне на лайнери и други. Всички в клиниката са изключително усмихнати и добронамерени. Винаги съм получавал разбиране и учтивост от всеки. Смятам, че човек трябва да търси добро отношение, разбиране, точност и откровенност и не на последно място добри резултати. Смятам, че успях да намеря всичко това на едно място. I'm so happy to be here.